Томов. Над 150 български производители и търговци участват в 18-то национално търговско изложение, произведено в България. Цените на стоките, които се предлагат на изложението, са с поне 10% по-ниски от тези в магазините, похвалиха се организаторите. Акцентът и тази година е върху текстила. Причината е, че преди коледните празници това са най-търсените стоки. Публиката на това удобно място, зала Универсиада, ще бъде заинтересувана от това, което могат да си купат на цени, които са много близки до производствените. Основен конкурент на българските производители в търговската мрежа са стоките от Китай. Би трябвало вносната стока да е по-скъпа от произведената в нашата страна, но на практика почти не се случва. Що се отнася до конкуренти от Европейския съюз, ние заради по-добрата макроекономическа рамка и заради по-ниските заплати в България, като сравнение с Западна Европа, можем да предложим за едно и също качество по-добри цени. Хората все повече се доверяват на българските стоки заради доброто качество, което предлагат производителите. Калина Добрева е производител на козметика от билки. Въпреки голямата конкуренция на пазара е намерила решение да се запази клиентите. Когато търсиме качество, цената също от значение, но мисля, че нашите цени са достъпни за българските клиентки. Качеството отговаря на световното ниво и всичко, което една жена търси, може да намери при нас. Качеството да е добро е важно, но и цената да не е прекалено висока. Так може да се говори за качество и за други неща. Така че ако е изработена от китайски некачествени материали, дали е в България или в Китай, няма никакъв смисъл. Изложението на българските стоки ще бъде отворено за посетители до 2 декември.